Само искам да описам. И 3 порции пържени картофи. Погледа на Ванката в момента ще е уникален. Даже кажи речи Мисо, че след половин час може да легне да спи. Съчка ги мале спи мисля. По-абсолютно не се виждам, че... Оба! Дай да слагаме чевапчета. някакви сол, шарена слона. Ето тук сложи кетчуп и майонеза в картофчето с рин стопка. Благодаря. Ама не, то аз ти го пратих и направо изключих и това. Изключих и интернета, всичко изключих. Да може поне тия 3% да продържи колко се може без да се гаси и дойде тук евентуално. А? Точно тръгнахме